И здравейте хора, купихме BMX. В смисъл, 2 спукани гуми, седалка от плат, няма спирачки и това между другото е най-силното, което се чува. В смисъл най-силният звук на верига. И хендлбарове, които буквално могат така да се ги въртя. Ей, тук не можеш, ма ей, тук easily. Имаме още едно с спукана гума, която я взехме. Ма сега искам първо да ми оправят BMX, защото искам да видя какво е да караш BMX, с който не е с спукана гума. Тук цяло всичките колела са с спукани гуми. Ето и малкото също, ей тя спукани, ей тази задната.